Хубаво е лятото да бъдеш на море. Добре, а, преди следващия подкаст ще почнем първо с а, един бекстейдж, да довършим темата за символите в българските банкноти. А, мислиш, че си проготвил хонорара на Еленко. Да. А, на теб ти показах пет, Петолевката, ти не я беше виждала. Да. И на теб ти направи впечатление на първо място отпред, че има някакъв е, венец. Човек на да венец. Аз не мога да разбера това мъж ли е жена ли е, е какво е точно, но е с такъв бодлив венец Трънен. на глава, Трънен, Трънен да. да. Но е, останалата част от изображението не бих казала, че мога да. А отзад? Анализирам. Отзад виждам жена. Не бих казал девойка, по- повече ми прилича на жена. Може да се едно гледаш на ръка. Да, на кафе. <announceama ,ended> виждам <apprendre> жена. Виждам жена. С конфигурация на ръцете, която ми наподобява, като че ли, че тази жена е бременна, въпреки че не се лечи на тук конкретно, нали, не е изобразено това нещо. Но какви са тия като змийски опашки, сърпове или какво е това около нея? което се опитва да... Е, Еми, трябва да, да питаш е... господин Гогов, който е автор на... Професор Гогов, който е автор на... Да, смисъл, може банкнати. би аз нямам това IQ да разчита. И е, ти точно, каза, че да. има урал на главата ли? Какво беше? Ами, не, то не на... е урел, според мен това тип, е... Тип, руска, то не е корона, ами така носия национална с такива орнаменти Не, прилича по на комиксите, където... А, като се ядоса герой и виждаш около него такава yeah. напрежение. А, добре, то е ясно, че той Еленко сега той ги знае повече. Това е сърп около врата на бременна жена. Аз исках просто, понеже милият път не го довършихме това нещо, да го разясним. Би, а, те, хората да. хората а, могат да намерят достатъчно информация в интернет, но искам в този подкаст да, да довършим тази тема. аз Ти... понеже не искам да се въртия най-съща плоча. За мен това са неща от преди 7-8, да не кажа от 10 години, които съм правил, но все пак Ти тогава. Ти знаеш пак... колко хора са ги пропуснали тия неща? Да, между другото. И други пък са пораснали. Така, добре, конкретно, това е банкнота от 5 лева на българска така наречена банка. Имаш картина на Иван Милев. Иван Милев е герой от войната, поет, художник. Това е негово произведение, произведение казва се Жътварката. Но тук професор Гогов е съчетал още една картина, казва се мейлова сватба. Много интересни отчитани, на... Конкретно и за да мога да друг материал, както ти обещах. Жена, какъв е проблема? Проблема е, че в оригиналната картина жетварката, като всеки нормален човек, сърпа, виждаш ли, о който тук е, в случай, около шията е? Яземе, виждаш ли сърп, който държи жената? В оригиналната картина на Иван Вилев, това може всеки си го провери веднага, а Сърпа е долу. Проблемът е, че Сърпа е горе. Има Ореол на Светица. Точно така. Този Ореол Което е, е мега скандално. Тива. Сега всеки сам може да си тълкува. Като единстайбли кубрик вече ще ви кажа. Напълно сте свободни да си разсъждавате дали художествен Добре. е художествен елемент. Окей, може и Така, тези да... неща... Значи ще отиде окрасата. No. Тези неща се правят съвсем умишлено. За това, което а, ще говорим днеска, има ли дълбока държава, трон за трона, тайно правителство, ламинати, иллюминати, суфрасони, кои са те, каква е иерархията, кратка история, това се прави с цел програмиране на първо място, но самия кабал, ще ви обясня какво е кабал, малко хора знаят, въпреки че ги знаят тези неща, обожават суетната си символика. Не е случайно един от най-популярния филм, той е поредица Падението на Кабал, остана наличен само при моят приятел Петъл Петър Симеон в UFOBG.com. Насякъде се трият и помоли да говорим за Q-Drops или за Q-Anon. Ще ви обясня и за това. Ти, Жена, чувал ли си Не. за Q? Аз сега в момента стои и разсъждавам как Но може да конкретно... чрез едни такива банкноти, които ние докосваме ежедневно, минават през очите ни, през съзнанието ни, да се влияе по този дълбок Аз начин. само да допълня. Може ли това да е причината, където Емилия подкаст и каза, че и той всички го знаем, че българското население застарява, по-малко хора се раждат. ако сложиш сър пред гърлото на бременна на жена като Коя символ сурел... и го вкарваш в общото, може ли заради това смъртността а да е висока? Ти забелязали, ами, потвърждавам го. Забелязали ли ни иллюминати, случайно с ни тригълни часа? Долу, че, случи, има някакви гущери и неща, да. Има и жреци, това са жреците на змея, но... Ето тези Много по-подробно съм говорил, вече са направени тези предания. Идеята е да бъдем максимално полезни и това е предостатъчно. Има и друга гавра, най-голямата българска икона, светец Иван Рилски е поставен на най-масовата монета. Имаше банкнота на Веспряк, да, което също е жалко. Когато съм правил а, такива предавания още преди 7 години с се засичахме в TV7 News 7, тогава професор Овчаров, уважавания, се замисли на и разтъждаващи, да той също ги виждаше за първи път и според него не беше много редно, но се замисли, защото все още няма общо становище за така наречения мадърски коник. Че мадърския коник, който е на, на гърбоща от Борисово време до сега се слага на монетите, няма обща, обща трактовка и, и какво точно представлява, има спорове до ден днешен, той пронизва лъв. Лъва е наш символ. Помните, че се похвалих, че махнаха така нареченото водокопие от 20-то левката. Говорихме ми миналия нали пъти за... Така че всички тези символи, ако остане време, ще ти разкажа накратко и София, въпреки че съм правил и предавник. Този кабал насякъде по света. Кабал означава държава в държавата или скрито правителство. Така че ако искаш по същество да почнем по Да, само за, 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 общото колективното, както Жани попита, а, идеята е всеки един от нас подсъзнателно да си го вкара това в общото колективното, както от метафизично. Осъзнато. Точка. Така. Чисто осъзнато, метафизично означава над видимото физично. Метафизичното и паранормалното спира да бъдат мета и пара, когато ти го осъзнаеш а, до такава степен, както един фокус. Когато ти разбереш как става един фокус, ти не му се хващаш. Нали? Ако си бил жертва на ау, -ау, -ау измамници, няма. То е сега това... Че... Всякакви обаждания от банки ги броя за Алао измамници. Е колко от идеята процент от хората го виждат това, което вижда, ами, Ето сега нашите зрители, осъзнавайки го това, а, като първоначално ще се смеят, че се подигра. Това е съвсем нормално, да преминава през тези задължителни етапи. Да се смееш, да отхвърлиш, да подиграваш. Те се смесват. Първо, второ няма, след това се сблъсква с доказателства и на четвърта фаза се приема като вече И въпреки, че не го осъзнаваш, то ти въздейства. Да, защото подсъзнанието ти възприема много повече от това, което съзнанието ти възприема. Съзнанието е нов фенерче, насочено в тъмното. А като го осъзнаеш, след това не би трябвало да го допринасяш към да колектива. Това е една малка част от целият този пъзъл, който ще се постараем в рамките на 50, 60, до 2, до 3, максимум до 5 часа днес. Аз мисля, че и до 10 часа бихме могли Добре. да Въпрос е кой го прави нас, колко. ако искаш Добре. така Допочваме. да, започваме... ако си подготвил. Не, а почваме с подкаста. Вие сте с поредния епизод <съпостължа> на Deep Dive. Днес с Жани отново имаме удоволствието да ни гостува Еленко Ангелов. Добре дошъл за трети път. Три пъти за щастие, но, няма да. е последен <съпостължа> със сигурност. и много си приятно при вас. А... Ваш съм. А виждам, че и на нашите а, последователи, зрители, както и да ги нарека, а, темите, които развиваме заедно с теб, са им супер интересни. Особено последната да. щупи барометъра. Направо щупи барометъра. Има значение качеството на хората, които гледат, защото миналия път в... Мисля, че в първия подкаст го казах от гледна на точка на пазара. Кремвиш е много успешен, с милиони продажби, но филето си е филе. Добре, аз днеска исках да говорим за до някъде за дълбоката държава, но в контекста на последните две години, тъй като аз в личния си живот имах един период, където бях от заспалите, както ги наричаш, и след това случиха някакви неща и може да кажем, По -малко че... По-малко будни, трябва да не ги убеждам. Окей, okay, добре. Но аз нямам проблем някой да ми каже, че съм бил заспал и неосъзнат. Но имаше един период, където в личния си живот осъзнах, а, какво, че трябва да сменя посоката си и така нататък, но беше в личен план. И макар, че се интересувах от дълбока държава и защо какво става света, докато не Започнаха последните две години а, да ми навлизат все повече и повече в личното пространство, чрез този целият медицинския проблем. Аз не се интересувах толкова на глобално ниво, какво става. Обаче, последните две години ме принудиха да се заровя по-надълбоко в цялата схема колективно и аз осъзнах не само, че сега, ние се губим свободите си лека по лека, но и ние, може би, никой не сме били свободни. То не, може би, ние... Аз тук бих попитала кой как свободни. интерпретира думата свобода, защото виждам, че на голяма част от населението не, не, така поне е моето впечатление, че те не се чувстват несвободни. Те вървят като с стадото, и въобще не То тва е част от хипнозата, според мен. Да Зависи, се отделят и да се замислят защо аз съм тук сред тези хора. Що, защо? Бе, как ще се отделят? Толкова си хубаво в кошарата, има си куче пазач. Те са си свободни са си, по този начин. Пазита са... там един са една гега. Ти цял живот се страхуваш от вълка на крата и заде овчаря. Идеални са си. За се мисли за събуден, робът се мисли за свободен. Откъде и аз за това искам да почна от там. Откъде се заражда това цялото нещо, Предполагам и в предишни, сигурно до, до Древен Рим, па може би да, и преди него да се залага. Това. Ще започна ми от библейско време, искам да ти кажа на тайна от телевизионните... Mm -hmm. а... Значи леко ставаш и сакото под задника и ти се изпъва ета гъна. Така ]giving. ли изпъвате са <único Liberty> <Ja>. <wspEDEF1> yeah. И доколкото можеш петите под задника и ще си по-изправен. Добре. Виж по съвсем друг начин Ето, е. Добре. Значи говориме за кабал. Това придоби миналия век популярност в Турция, самото наименование кабал. Говорим за нас, вече хората от 21 век ще пропускат пропускам, ще препускам, може и да пропускам, но малко ще рапирам, за да може да оплътниме времето. Кабал или кабала? Повечето хора го кабала. асоциират, но да. когато кажеш кабал, иллюминати видяхте колко беше подигравано едно време, едно време. При 10 години се триеха масло видеята от YouTube, сега се оставиха, насърчаваха са лично творчество, на повечето не им се плаща деца, имитатори, ентусиасти, да правят всичките тия клипове за случайност не мисля, потвърдено елиоминат, нали? Това беше част от стъпките, които ви изброих за приемането на истината. Тя минава чрез подигравка, сблъскване и така, така Конкретно, Доналд Тръмп още при първия си мандат, той съвсем открито говореше и до края на втория си мандат за борбата си с така наречената дълбока държава. Дълбока държава също се популяризира в Турция, но ще се отклоним от темата конкретно. Винаги е имало дълбока държава от библейско време, римско, харемиш, изборя с няколко тирета. А, то до ден днешен кабал означава трон за трона, вла за трона, сив кардинал, Скрита власт. Можем да дадем със сигурност още примери. Добре, Зад а от библейско време едни и същи фамилии са от тогава. Те си продължават или са се сменили. Ами аз ще си п -позволя, п -позволя, п -позволя, п позволя да се сроточиме, защото можем да спекулираме колкото си искаме. Искам все пак с някакви факти да говорим и да отидем някъде при една стара България, Велика България, която е граничала с така наречената Хазаря. А, тогава хазарците, това са исторически факти, се прекланят на Бао. Един огромен с формата хуманоид, бивол си. Може да се прави асоциация с Златния талец, разбира се, само самопренасяли жертви. Тогава българските е, владетели, заедно с е, руския тогава цар, говоря много общо, но това са самите истини и им поставят условия хазарите да престанат с тези... Так, коя година или... Ами не... това е приблизително 6-7 век. Все mm -hmm. още има много спорове по въпроса. Тогава голяма част от така наречените хазари се изместват в Европа. Те са разбити. Значи българи и руснаци не им прощаваме. Защото има свидетелства за това, което са правили, да кажем, ени ацтеки в днешно Мексико. Наскоро гледах филм, където свидетелстват за над 150 хиляди скелети, това са много жертвоприношения. Това е много преди кортез да акустира. Процете ми, уважаеми зрители, че като една маймуна скачам от клон на клон, но всичко ще ви се събере в главата. По същия начин тези хазари са принасили деца, млади хора, отделно военнопленици в жертви на това а, сатанинско божество, наречено Бао. Преди това руският цар ги притиска да си изберат християнство, юдаизъм, мюсюлманство. Те избират а, юдаизма. Тук говорим 6 века след а, Христос. Те приемат юдаизма и се разселват насякъде в а, Европа. Това са така наречените ешкеназите. Сега много популярна фамилия, но са талантливи музиканти, артисти yeah. и така нататък. Но а, те са из, известни векове наред с едно и също нещо. Далаверът, тарикачтина, Спекула, всичко, което може да. Не случайно а, думата мошенник идва от муше, без да обида. Имам толкова приятели, които се определят като евреи, но говоря максимално с факти. Така че от тогава, в съвременна Европа, тези фамилии дават началото на толкова популярните вече Рокфелер, Ротшил, всички те са наследници на ешкенаци. Пише се наци, това е на друга тема, ако ни остане а, време. Конкретно, така наречените евреи, с цялото ми уважение, те не са истинските библейски евреи, които са описани и в изход и въобще... Избраната в... Нацията. Да, те са, те са хазари. Разбира се, има професори, които са наградени с най престижните награди, които стояват тази тема. Има и същите, които до ден днешен спорт. Всеки може да си проверява и да си преценява, но повечето от тези фамилии, които говорихме и миналия път, че са дали началото на така наречения частен федерален резерв, нали федерален така наречен, защото федерален експрес, федерален експрес, те си частни. Както така наречената национална лотария у нас, трябва национална в кавички, аз национален обхват. БНТ е само национална, всички други телевизии с национален обхват. Това е, как да го кажа, камъка, където се крие змята. Или змята ще асоциирам от библейско време с тази лукава ламя, която мами цялата селена според откровението на Йоанн. Дявола тази древна лъмя. Ето ти е една а, скрита власт. Заем библейската история, земята, която дава на Ева ябълката, оттам предсаква Адам и знаем така наречения първороден грях до ден днешен, що се мъчим тук на тази земя. Но конкретно, Кабал, така популярно последните години благодарение на Тръмп, носи много видимо историческо наследство от последните... Това е 17 в. 1668 до 74-та, Чар Стори, крал на Англия, на Шотландия, на Ирландия. Това е неговото министерство на Кабал. Както ви го казвам, така се изписва. Има налични документи, а има много филми направени, исторически очерци. Кабал е абревиатура. От първите букви на министрите на Кабал. Казвам ви какъв е проблема, но ако искате и конкретика, един е Ашли, другия е Арлингтън, нали взима шато. Mm -hmm. Бъто е от Херцога на yeah, okay. Бирминган, да не се бърка с Бъкингам и така. Uh, Къ К. мисля, че е Клифърд. Не, мисля, съм сигурен, че е Лорд Клифърд. Това са едни лордове, които си правят това Министерство на Кабал и обявено е като Министерство на външните работи, но историческите факти докажат, че те почват да се мешат и във вътрешните. Какъв е проблема? Има си законно избрани лордове, имаш камера. И Нали, препочитам да говорим по-близко да, с да, факти, да, да, да. А, те самите водят война между себе си, самите лордове, те имат решения, които нямат нищо общо и са с предимство от това, което законно избраните лордове гласуват, нали съвсем накратко, мисля, че стана ясно. Абсолютно, така че оттам не не идва кабал, да сега тук нали можем да прекис... спекулираме дали не са се заиграли с кабала, това древно да, ти помогна с водата. Благодаря Тя е, успя, здрава, яка жена. Как? А, конкретно, може да са се заиграли, защото Кабала да се разсекрети съвсем наскоро. Не знам дали го как пишете подкасти. Мадона 90-те много се фукаше, че ходи на Кабала. Сега последните години има училища, курсове, колкото искаш. Това е древното учение въобще за създаването на Вселената. Древно еврейско, семиско, както ви се харесва. Сефиротите, това е дървото на живота, виждали сте го. Mm -hmm. Земята се намира в най-долната, най, дървото долната, на живота? най Да, дървото на живота са сферите, свързва са с алхимия и Меркан, този така Този символ се слави с много положителна. да. Ами слави се, защото ако знаеш къде се намираш, се предполага, че ще успееш. И който изучава Кабала, срещу доста кинти все още, нали, има много материали в мрежата, може да самообразовате. Но според Кабала, за да затворя скобата, човечеството или това, което наричаме реално, се намира в най-низката сфера, в най-голямата тъмнина. Това, което ние наричаме светлина, да кажем за едни предполагаеми висши създания като ангели, архонти, и власт, да, ние е сме невидими. Uh -huh. Както за нас, да кажем, минералите. Uh -huh. нали, под нас са животни, растени, минерали така. Всеки може да си проверява, ако му е интересно тази информация, но нека да не се бърка кабал, защото иллюминати се замени с кабал. Вече а не казвам на Иллюминати. Ами, Иллюминати стана толкова подигравателно. Иллюминати, ако задълбаем, Жена идва от Адам Вайсхаб официално. А, там, след един инцидент, се попадат на негови писма. Вижда се как тези баварски Иллюминати инфилтрират моралните, не го казвам с подигравка, а, масонски ложи. С тяхна си изцяло откровена сатанинска доктрина и с планове, които никой не крие в а, морал и догма, така нареченият масонски папа Албър Пайк. Там в прав текст се казва One Republic. Това е в близките векове плана, уважаеми колеги зидари, масони. Масон означава зидар. Хора обединени, търсещи духовно, а, морални принципи. За пореден път ще кажа, няколко пъти преглеждам, ще преглеждам. Това е по-колкото две Библия така наречената масонска библия, вътре в прав текст всички инструкции се спазват до ден днешен. С нахуването на мигранти, ако не успеете, правите една голяма война. Нали? Когато е била първата световна, не са и казвали първа световна, нали? че се е голямата война. И след това, като става втората голяма война, вече идват определението първо и второ. Албер Пак, Пайк в прав текст казва на своите братя по целия свят, а, кое е, според мен лицемерното. Той казва така, бялата раса сме, много, много вече до такава степен сме се издигнали и физически, морално, духовно, а, интелектуално, сравнение с нашите братия, като се визират другите раси, най-вече от арабски происход и въобще. А, и не искам да ги обиждам хората, всички тези, които нахуха в Европа, но всичко това е правено преди векове като планове и то се изпълнява. А, защо? Целта е морална според пайки неговите последователи, които могат да откриш всички ложи, които си нямат хао хабер 90% за какво става въпрос. Това са едни полезни идиоти. Позволих си при 8 Петров Право за дълбоката държава предаване. Ги нарекох наредени поляци, както поляците не са се съпротивлявали втората световна. Нали? Нареден бълг става на български. Така, Та. той казва така, братя, Беля човек много дърпва и ние не можем да го управляваме. Знаете, че ние сме хората на архитекта. Нали? Те наричат Бог масоните го наричат велики архитект Демюрга. Интересно ли ви? Да, ами не си си ето така, те наблюдавам. Как няма да е интересно, това според мен е интересно. Така че тези служители на Демюрга, архитекта на Вселената, трябва да управляват тайно скришом. Те са вече е, общество с тайни, а не са тайно общество. И какво се случва? Всичко това се изпълнява ако прочетете Морави дома, ще ви отнеме много време, ще видите, ще учите и много езотерика, много философии. Вътре има пасажи със сигурност, откраднати от Александрийската библиотека, така изчезналото знание на човечеството. И снишката на тази лукавост. Змята винаги действа така тихичко, така се. И няма да можем да управляваме белите си събрати. Затова трябва да ги смешаме. Мисля, че минали път ви казах, все едно да, да, да сложиш сърни и лъвове и вълци, и зайци на едно място. Така. И за това цялото това нахуване в момента, цялата тази инвазия на от е, Азия, от. Е, виждате, Германия, Франция, в какво се превърна, без да бъда расист по никакъв начин. Аз съм. Не знам ли път да падали, се похвалих, а, Имам три младки, имам африканки, приятелки. Аз обожавам черната раса. Черната култура. Само да завърша, да не се прекъсна. Запомни си въпроса. Виждам, че искаш да ме питаш. Всичко това се случи, първата голяма война, втората голяма, с цел хората да, да не могат да видят кой е общия враг, кой е манипулатора, къде е истинската власт, не ни управляват царе, монархи, олигархи или тоталитарно забравили са личности, управлява ни един скрипт кабал, който си има общ възел, общ център ще стигнем и до финансите много ясно, който управлява човечеството? Човечеството живее в криптокрация. Термина идва не от криптовалути. Да чува ли си го, Жана? Криптокрация. криптокрация за първи път. А криптокрация не. може да го свърши с корпорациите. 90-те да. години стана много популярно да. на нас ли, че ни управляват корпорации. И да не казвам марки тук, но едни от най-популярните марки са по-мощни от Европа. По-мощни от Калифорния. И Калифорния от е най-голямата. Точно така. си да сметка, чакай. Кой командва? Нали, дадохме и пак ще даваме пример, да кажем, с едно частно НПО, каквото е Световната здравна организация, която е направила много добри, но това, което прави в момента, няма лойка. Там, където не може да откриете интелектуална лойка, Значи действа кабала, той действа навсякъде. Няма лойка. Действията по последните две години на СЕЗО нямат лойка, защото се управляват от нещо тайно. Но нека да видим явното. След като Тръмп потегли финансирането, най големият донор, финансист на СЕЗО кой е? Господин Бил Гейтс. Значи, който дава парите, той командва политиката, която е абсурдна лично според мен. И според много нобелови лауреати. Така, Илюминати стана подигравателно. Дори самата дума конспирация така я направиха. Кой направиха? Операция Мокинбърт, мисля, че ви казах миналия път. Операция Анцеро ЦРО при ха Не мога се от тази работа смешка. И, и така, аз ще мукна, защото мога да говоря до безкрай. Искаше ми зададеш въпрос. Да, те, те, няколко станаха. Добре, а от една страна, а идеята е, че много хора започват да събират повече капитал и да се осъзнават, и затова ние ще имаме операция, примерно за повече диверсификация, която го виждаме във филмите, примерно в Холивуд последните години. От всички раси трябва да се включат. Сигурно, там се е зародил и феминизма преди време, за да може. Може би... И задължително хомосексуални и транссексуални. Аз имам чувство, че белия мъж... Няма вече без... Да, няма. Белия мъж им чувство, че тази група от обществото, която има най-малко права последните години и това ти казваш... Това е самата истина. Оттам... Добре, а какво става с... Понеже това е било до едно време, обаче сега в Давос говорят за четвъртата индустриална революция и която, нали, се говори, че изкуственият интелект и роботите ще изместят човека и може би хората, които са на средната класа, общо работи, стават излишни като ценност. Със сигурност вече се случва. Ами има един проект... Те не я крият. Има един проект Венера, не знам, това сигурно си го чувал. Не само Венерини хълми обичам да, да изследвам. А, да, там е някакъв проект пак от тези организации, където се казва, че след време толкова ще е напреднала технологията, че изкуственият интелект сам ще строи блокове, ще строи улици, ще готви, ще прави. И хората в тази си численост, която е в момента, която продължава да нараства, ще станат тотално излишни. И за това те са, има, са били изправени пред едно решение да си кажат сега от тук нататък ние трябва да определим как Но ще, кои на Кой ги избира от тях? Това са и частни ги? лица. Тези, които ти говориш. това да, в това те, швейцарско е село, да. Това, това е проблема в с Кабал. дали си в демокрация, дали си в монархия по някаква форма, дали си като комуния в Швейцария, ти по някакъв начин гласуваш, дори и в Корея гласуваш, Северна, нали ще да Дали, си пише едно име, ма гласуваш. Да. Бе, но става ли излишен човека като те? Няма да е скоро, много филми гледат. Тези филми в Холивуд не случайно се пускат като предиктив в програм, предварително те програмират, да се викаш, както е Дим Ве, гледаме филми за извънземни и книги. Но вътре има много напошляци, които работят в Холивуд, които ни показват много, ми хареса. много повече, отколкото трябва, за което им благодаря. Ами на да, пошляци, да, на... на пошляци, обаче, хората страшно много се влияят от а, телевизия и филмова индустрия и изобщо всичко, което е, то е създадено да програмира мозъците ни в някаква посока Затова и го правим... прави на чисто на, на определени чистоти, е, определени звукове, е, цветове, изобщо динамиката. Още Втората в... световна го усъвършенстваха това нещо. Да. В момента са на съвсем друго ниво, но конкретно идеята да правим, да говорим така с лицата си и, и с имената си е да дадем личен пример. Преди 10 години хората пишехме с никнеймове, с картинки, сега си говориш съвсем открито. И когато осъзнаеш, че всеки си посъбере пъзел, той ще може да сърфира, да кажем, из целия Холивуд. Просто гледайте последния филм за Джеймс Бонд ще припаднете. Да, в прав текст да тексти е. казват абсолютно всичко, съм. което са най-големите страхове на... Така, да искам максимално сме полезни и някъде си се прекъснах сам. Това, което исках да ти кажа, да, добре, да, да фанеме Даус. Не Шварца, какъв Шваб. Швап. Да. И са тук очи от да, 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 да. така, така, че толкова записи изтекоха и не са дип фейк, колко извратени са тези хора, говоря като Шваб, виждал си му снимки с белите жертиери точно на като плажа. Като такъв на Джеймс Бонд злодей. Точно реч. така. Виждал, не знам дали си виждал, жена сигурност не го е виждала Тедрос, така наречения шеф на Световата здрава организация от гей барове. А тези хора са толкова изкривени и глини, че можете да го видите на физиономите и затова към просто гледайте ги в очите, вижте ги в лицата. Той като е кривак отвънка, няма как да е... Добре, но в момента, вътре, в, момента, в, момента в момента те къде ни... На тях какъв има е филма, не е ли точно? -то Разделяй и да. владей. Това в момента основната опорка. Разделят излишни. ни на хора без маски. Не, няма да е скоро поне. Те не отговарям конкретно. Не си свят, е, който е трансхуманистски и по-малко хора сливат с машините и масата не им Защо? Трябва. Какво тези хора са по-качествени или по-ценни за тях пред нас? Те не са, ама те просто имат власт и пари. Връщаме се пак за това, което ви споделих за плана на Алберт. Пайк лана Република. Една република веднага го асоциирате с едно общо правителство. Това, което правят глобалистите. Всичко да е едно глобално село и ни господари. Как? Общата валута, общо село. Е За... Много, ами на път е да го, да го създадат. То вече почти е станало. Това го върши световната, а, така наречената Световна банка и Международния валутен фонд, който само името е световно. Има в мисъл, че минали път ви казах, че най-големия капиталовложител и акционер в Международния валутен фонд е частния федерален резерв, на въпросните хазарски фамилии, Рокфелер, от Варбург един клуб други. Конкретно, бялата раса, без да сме расисти, още преди век и половина-два се вижда, че ние превъзхождаме, доминираме. Направили сме и много звер... зверства, това което казах за ацтеките. ние сме залечили и а, местните, и, и горе и долу в Америка. Горе в Северна Мексика сме ги остави в единия резервата алкохолици. Това са милиони изклани. А, ние имаме четири кодекса на майте. В музеите всичко е изклано и запалено. А, така че всички тези неща с Холивуд, с телевизията, както казва Жана, те са направени за да... те са инструмент, да разделят хората. Нали? А, за лъбъгата, за хомосексуализм. Защото в българия сме много толерантни към Ромск, ромите и към Мислиш хомосексуалните, ли, е стига да не ти е у вас. Да. Значи да вида да, да, вида. да ти го доведе за зет, да вида колко си толерантен. Да. питам, сигурен ли си, че тук сме толкова толерантни? Тук сме Балканите и сме... Просто вижте нивото на вакцинация, но няма да го говорим за това <сълт> <сълт> Да, да, да. Така, и сме всички по фитнес и по заведение. Да. Така, така че Наско и Жана тези така наречени скрити сили, Кабал, Сив Кардинал, Трон за трона, в момента стават много видими благодарение на нещо, с което опитват да ни зароват или социалните мрежите, служат за. Мета Вселена, така че правят. Няма да я направят. Но да ти отговоря за нещо, което е хубаво да засегнем още в началото, с разбрахме, Q и QAnon. Аз и преди това искам само да, да кажа, че те, понеже тези хора има и доста педофилски наклонности. Ами, той е тях. свързано. С това. и, и някои... Как е свързано? Аз знам, че тази тази. Ами, върви сексуална... с това, което ти казах за а, древния насолче, хазария. С... Нали, Отдевен исках да го кажа, че при нас и жертвите се гаврили с а, децата. Самите елити, защото, както ви давах в примера, кабалът от преди няколко века са пет човека, пет лорда, които никой не ги избира. Говоря никой от а, поданиците и си правят каквото си искат. По същия начин този световен кабал в момента, или това правителство в Сянга, или както Тръмп го нарича, Тръмп не е спрял съм години да говори за борбата си с дълбоката държава. А, самите те са извъртени, самите те са болни хора, децата им са болни хора. Тръмп говореше нон-стоп за военно-промишления комплекс, нещо, което си позволих още при 12 години да правя в предаванията, които водех по нова телевизия ровейки се в максимално достоверни източници. А и никой, никой нищо не крие. Можеш да видиш бюджета на щатите, той е с тъмни петна. това е за военно комплекс. Мулти милиарди. Ето сега стана популярно цифрата, цифрата, числата, колко милиарда струва на, ще го кажа метафорично, но конкретно. Това като сума, кое е това? Американците в Афганистан, които си тръгнаха, Видя скъв си, си тръгнаха, струва колкото двете войни, взети заедно, двете големи войни, първа и втора на американците. И какво направиха в Афганистан? Хаос. Ето ти пак нелогичност. Те оставиха бази, снаръжение, Те техника, какво, без... да, да, да. Но разделя и владей, за да има постоянно конфликт, за да не може белия човек наистина да продължава. Ние сме в стой, така наречената бяла раса. Не съм расист, имам гаджета, африканки. Така че погледни сина на Сорос. Това нормално е. Ходи си с един двуметров африканец за ръка и така. Сина на Сорос. Кой е Сорос? Самия той в интервюта, в видеоинтервюта, се горде и се хвали как разбива и смазва цели държави с финансовите си спекулации. няма ли орден Стара планина? 97 м да Стара планина, веднага след падането на стария режим, той цъфна тук с неговото НПО, наречено отворено общество. Той е по същия начин, както ако четете Албър Пайк, по същия начин и доктрината на Сорос. Нали, за ромско включване, за толерантност. И като погледнеш 30 години, какви ги натвори? Какъв е проблема? Винаги има хомосексуални, тяхно право е да се самоопределят, но това, което правят хора като Сорос, с движението Black Lives Matter, с LGBT движението, изцяло официално финансирани от господин Сорос, той го, на английски е много добра думата, twisted, изкривява го на сила. Добре, защо не се получават толкова добре нещата на този тип? Заради пара? Холивуд, заради блясъка от Холивуд, защото хората са заслепени и са забравили, че Холивуд са шутове. Шутовете трябва да ни забавляват и в един момент ти се прекланяш пред един Робър Дениро, велик актьор, безспорно. Но не може Робър Дениро да излиза и да ти менторства и да обижда Тръмп, какъвто и да е, и да обира за Хилари Клинтон. Една Лейди Гага, Джей Ло, да излизат и да подкрепат Байден, който за всеки средно интелигентен човек, човека е взел дал отдавна на мачка пижамата. Нали, той се излага нон-стоп Байден. Смутаняци две гледали сте го, вие сте по-малки, с, Чарли Шин. Точно същия дебилен президент го показаха, ама едно към едно. В момента това е Байден. И Маспо кой го решава това, да нещо, това нещо? Дълбоката е, държава. Уил Смит излезе и да каже, че това е абсурдно. Дядо му е гласувал. Баща му е гласувал, които са отдавна мъртви. Много други холивудски да, звезди. Да, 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 ами, а, излиза а, генерал Флин и казва, ето ви доказателства, милион и половина гласове. Последните изборижана са фалшифицирани. М -м. Фокс, те всичките ли са частни? Си, последни, да, си позволяваха да прожектират нали, прожектът. Да, преди... Кой, кой, ще бъде? И, и програмираха хората. В момента са водят дела на всякъде. Тръмп се закле, поне се езика на тялото, че ще пресуши блатото. Той наричаше а, цялата тази пасми, на която печати парите. Колкото и да беше заобиколен от милиардери и все още е заобиколен, как ще се бори с някой, който създава парите от нищо, визира Федералния резерв? Ами, BlackRock, ако се поинтересувате, кои са, те са <съква> още по-могъщи. Сега защо ви <съква> говорим тия неща? <съква> Криптокрация идва от крипто. Да се върна, обещах, че ще скачам като маймуна от Лиана Лиан, ще се връщам, да ви го сглавям. Криптокрация е термин официален, идва от скрито и власт. Корпотокрациите се говореше много усилено. И филми на Майкъл Мури, и много изследователи. Като се замислиш, кой определя? Корпорацията. Файзър си решава нещо и си го налага. Ти си имаш упорки, имаш си бюджет, на които да платиш на частните медии. Както на времето да кажем и цигари Кемал, ако искаш го цензурирай и тук, но просто сетих, че цига... те са най-големите рекламодатели. 60-те години, даже 70-те, доктори, най най-награжданите доктори рекламираха цигари, колко е полезно. Никотина е так... толкова полезен че, а, невротрансмитър. Да Сега е същото, само това ще кажа. Сведа думи до един обикновен лекарски кабинет, в който влизат днес Човек и примерно е с някакъв грип, не говорим за модерния, въобще с някакъв, някаква болка. Значи всички доктори действат по тази схема, те работят не всички. с компании. Повечето. Еми да, работят с някакви компании, Примерно ти се разболяваш от нещо. Жана не може сигурно Поръща дали наистина тим... да картия за смяна или той трябва да си купува нова яхта на нали? А, а няма, да, не това искам да, да обясня това, всъщност, това, това че е проблема... винаги трябва да имаме едно на ум и винаги да ходим поне да взимаме две-три мнения, когато имаме... дали няма значение дали е, е, малък или голям здравословен проблем. Ами част защото от. Той, я, е, всичко сам... ляга под ножа, защото веднага трябва да се оперираш сега, на момента. Това е толкова голям бизнес mm -hmm. и все по-стават, е, не знам каква дума Те да така се са се объединили с е, финансовите институции всичко това. Което в момента е криптокрация, става явно. В един момент СЗО определя политиката на такава суверенна държава, да кажем като България. Ами Се е зел пратъка. Навсякъде пратъка. Ами да, ние ще да. правим. Значи да. опълчи се Беларус, вече му панята Милен Светков, той последните интервюта казва: Обяснете ми феномена. Беларус, обяснете ми феномена с Джон Магафули, когато го убиха, който взе проба от папай, от коза, от действа на Танзания. Та Нали, е, е, ония ден гледах е, някакъв телемос с е, Лукашенко на Беларус, Каква как вие позволявате да слагате на морники на мои хора, от тук! Той каза в прав текст, далка ми една курба пари да е. Еми ето, вчера имах клиентка в кабинета си, продължавам да работя като психолог, която дойде от Египет. Казвам ви новина от вчера, показвам ми снимки към ти нещо ме лъщия снимки са. Отпреди няма един човек с маска. Ама, вика, ти не знаеш ли викам, какво да знам. И се замислим, че две години Египет въобще не присъства в новините. В Египет официално са около 600 случаите за две години. Няма никакви маски, никакви ограничения, никакви никакви заради целият свят се изсипва в Египет. А да, И няма да, никаква. Да, да. Не, просто го казвам а, като мед, нищо не е твърда. нещо. За двата месеца в които прекарах на нашото море, и не включвах телевизор, аз не усетих да има особено голяма да. пандемия. И там доста хора ходиха без маски. Но трудно ще обясним на хората, които техни близки си, си заминали или да, в момента да, са болни. Да, да. Но нека пак да го повторя. Четири години има ги налични записите на сякъде, където и да ходе, в която и големите телевизии казаха хора. България на трето, на второ вече сме... С Любен Дилов последно гостувахме в Битиви сутрешния Бог им казвам, ето ви доклад на ЦРУ. Водещата каза, да, господин Ангелов е прав. Това беше при 3 години. Записи са лични, казвам, ние сме първи по смъртност в света. Ница чуваше за. Ние мряхме по 230 до 500 от грип. Към няма ли да направите нещо? Пари сме по туберкулоза. А, Лени, ти знаеш ли, че аз през ден, буквално или през два, чувайки се и с някакви хора, научавам за поне един болен от рак. На два дни. Това ми е много. То на всеки е Това болна тема. Значи, значи, тази болест, страшно, с страшни темпове. А масово големи специалисти, обществото. с които се налагаше да говоря всички, като ти си психолог, ти помагай. Сега има и доказано, че е, и от рака, но си на нервна почва. Ти отключваш. Абсолютно, отключваш. Как отключваш? Ами когато да. под стрес, какво произвеждаш? Кортизол и адреналин. Да. Когато ходим в фитнес, спортуваме, ние, ние съвсем а, с юзди, произвеждаме стресови хормони, така Наско? И се увеличават и, и поздравления за книгата, прегледах я Наско. Не, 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 много, много. И ми харесва шрифта. За по вече, не, че... Да. Спо... А, как, как, ти беше заглавието? Наръчник за светкавично ми... отслабване. Препоръчвам ви го, що не си я е рекомен, що аз, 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 аз вече нямам тираж. Честито ми, друг тираж. Еми, отдавна нямам сега. И като аз човек не... занимаваш ами, се с ами за спорта, е. особено за храната ти, благодарям, да харесах си там едно-две менюта. Ами, то там е обяснено, той друг, човек, хор, е Човек цял живот оче. Та по същия начин, ние когато отиваме, се занимаваме с болни спортове и щанги, ние стреса го вкарваме да бъде полезен. Вкарваме го с едни юзди. Нали? А не може 24-7 ти да си постоянно под стрес, защото когато си постоянно под стрес, стресовите хормони, през си като ни спиралки, влизат в кръвния поток, произвеждат вътрешна секреция, карат кръвта да ходи къде? В периферията. Ние като ходим във фитнеса... Кръвта ни трябва в мускулите, не така да дигаме. Да, Това да. го правят стресовите хормони. Да. Но когато ти не си в фитнес, не си на бони каквито и да е спортове, не си на война, не те гонадиви зверове, защо кръвта ти е в периферията? Защото ти постоянно гледаш телевизия, която е на 90% тотално контролирана. Мокин Бърти или операция при сме хуник. Е, отдавна в България с други имена. Това са хора така наречените потайни служби, редактори на ключ. Казвам ти го като човек от медиите. Аз съм много 13 години по медиите. Няма медия, в която да нямам приятели да не знам как стават нещата. Има си програми по точки. това всички телевизии са като една. Това е в целият. В целият свят, свят, поне даже. до 90%. А, нали? И... Човек си казва, и то навсякъде, където взех три източника. 300 три са на един и същ. И като тръгнеш по пирамидата, стигаш наистина до федералния резерв. Защото малко да се и кажеш, бе, я е Шаленко, май наистина е прав, че Федералния резерв е най големият акционер на Международния валутен фонд, който е заробил България от така наречения ни преход. Ние не можем. Да.... Какво се случва в България 30 години? Всичко това, Жана, е криптокрация или скрита власт. Ние наричаме демокрация. Всичко това е един кеш. Червени също, сини, жълти, зелени. Всичките са кафеви до един. 30 години България се наряза за скрап на парчета. И истинската дума за България е клептокрация. Предполагам, се сеща откъде идва клепто. От крадене. Това е официален термин. И, и като теглиш чертата, в България имаме клептокрация. Но на едно по-високо ниво тя си е клептокрация. На кой? Работа ми е така, че такива хора, и ще внимавам какво говоря, сега предполагаемите генерали, Любен Гоцев като Сочен, ами те си имат своите наследници. Аз мога да говоря с такива хора. Казвам, пичове, вие ли сте тук, иллюминатите, нали? Хора, които ми сварят, че съм викам, добре, правилно съм се ориентирал. На руснаците сте дали енер... енергийната ни система и сравнявам българския с организъм. Там он е в правец да си командва. Викам, защо държавата, не сключите договор с държавата, ми трябва Златев да команда. Разбират ме. Ама то всъщност кой е държавата? Аз нещо не мога да се. Ще ти кажа кой е държавата. Всички ние сме. Всички тази... ние сме държавата, ако излезем от комфорта си да мислим със статуквото. Повече отличен пример, аз няма какво да дам и да споделям напълно безплатно с вас знанията си. Пък ако ви харесват, замете купете една книга. А кажи сега за наистина за това. Да Само живе. си продължа мисълта. И към правилно ли така съм се ориентирал в България, какво се случва? На така наречените руснаци, това са пак олигархични кръгове, капитал, който... те са транснационални, те са трансрелигиозни, да. а пък на така наречените американци, като са визират най-вече отворено общество на Сорос и така натък, сте дали тук културата и разврата. И да, на първ път си. Mm -hmm. Какво да кажа на се? За това движение Q, което е... Има ли някакви? О, чакай, че жена, как въздиша. Ами Тя не, просто аз не мога да кажа, че никакъв случай не съм се очала. Напротив, още повече съм надъхана а, но... за някакви неща, които всъщност не имат. Ами, път съгласихме, че трябва да, да знаеш, че имаш вериги, за да можеш да ги макси. Да, така че малко работата ми е като стоматолог, ама нали, е за ваше добро. Пък ако не ви харесва, не го гледайте М -м. това нещо. Естествено, всеки има право на избор поне за а... това дали да изгледа един епизод на Дип да. или не. Така че да се центрираме в Q или QAnon. Ами тя малко управлявана съпротива, но това ни учи романа на Орео, 1984, където Ай, там видяхме даваме спойлер алерт в 1984. А, с, можеш да видиш контролираната опозиция, но да не разказвам книга, защото има хора, които не са чели просто един спойлер, там накрая се оказва, че опозиция, аз разказах книгата, yeah. че опозицията е контролирана. Същото на този етап мога да кажа, че на този етап смятам, че това, което се случи като резистен, съпротива майси, майси беше и си управлявана от същите тия То изроди, е. самообявили се за пастири на човечество, които ние човечество не избираме. Нека само да общо и ти отговарям. Проблема с Кабал, трон за трона, сив кардинал, власт зад властта, е, че това са някои, които се избират между тях си в тайните си скрити ложи и хората го отнасят. Какъв е начин на тези хора да ги няма? Първо да осъзнаеш фокуса. Това, което правя е да разкриваме фокусите и да провокираме хората да търсят. Нали? Да възстанат срещу това, което не, се случва? Не, не точно възставане. Революцията започва какво пеше то от Оазис? Стар да Започвам революция от леглото си. А, оправи си леглото, а, помети си двора. Айде, виж са в огледалото и виж скъперник ли си, смутаняк ли си, интригант ли си. Започни революция от съзнанието. Това е истинската революция. И не бързай да викаш, аз тези неща ги знам, дед ги говори Тос. Или какви тия глупости, тия дяд ги говорят? То за тия вече е късно. Те са на трета бустерна, да, но това е друга тема. 2017-та Наско излезе в For chains с четворка, да кажем конспиративен форум. А, някой, който се представя с Q от а, латинската азбука Q, като дама купа или дама пика. Q. И започва в един момент да се припокриват неща, които този човек претендира, че е близък до а, властта на Тръмп. И почна да дава едни кратки сентенции, кратки кодове, които накараха не хиляди, а стотици хиляди, да не кажа милион без преувеличение по целия свят. Си кажеме, вау! В същото време, когато четеш неговите като статуси. Те, толкова, те, те се разпространиха в Туитър най-вече, в Фейсбук. Разбира се, няма как да не ги следа веднага, защото има много приятели съмишленици, които ми пращат по цял ден къде какво се случва и то приятели, които отсяват глупости, защото 90% от теорията на конспирациите са пълна помия. И в един момент Тръмп се възползва от това нещо, тръгна една голяма наса, тръгнаха едни хаштагове Q и Anon, както бяха анонимните, които се поизчерпаха в един момент а да стане, това като хаос музиката, Ти ти лада а да стане нещо, тупса, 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 Тупа, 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 нали? Тупа, нищо не се случва. Е, нищо да не се случва. <с centimeters> аз съм техноманяка май. Е. <н dachte> да. На технотроник ще си стиснем ръката. стар човек съм. И в един момент, до такава степен, се създадоха стотици хиляди акаунти, които обикновени хора са прекръстиха. Кю, озарението на канон. Това, <bona> групи. Това става последните две години. Die, Миналата година, нас всичко беше изтрито. Е така сега, ако прочете в Уикипедия, вече мисля, че българската има статия, че едва ли не е терористична организация, но нека а, в подробности тързан. за хората, които за първи път чуват. Сега много, много, много се влезе в детайли. Кю идва, ако погледнеш над гробното място на покойния най-велик президент Кенеди, uh, ще видиш, че образува Кю. Mm -hmm. Заговори се, че неговият uh, наследник, този прекрасен секс символ, който почина с самолет, с съпругата си, сестрата на съпругата си, Кенеди младше. Mm -hmm. Това е малко детенце, което отдава почест, докато минава ковчега на баща му. Той порасна и беше сериозна заплаха за Хилари Клинтон, говорят и на времето, за Конгреса. Той мистериозно починал. Почнаха слуховете, че той може би е жив, а те са приятели с Тръмп, много големи още от много години. И тази харизма на Кенеди а, оживя, запали много хора. Аз просто като един следовател, вече много шамари съм ял в тази просто наблюдавах нещата. На мен ми повляче в моя роман Реалност, една от главните ми отмъстителки е Дама Пика. Пак имаш Кю. Нали? Дама е Кю. Да. Символа. Така че също бях съпричастен. Само, че моята героиня избива всичко от федералния разбедев. Избиват Сорос и страшно е. Почетете Реалност. Там имам съавтор. До такава степен се преплита QAnon но с така наречената пица-гейт афера. Това не е теория на конспирацията. Wikileaks Асанж даде толкова много интервюта човека. Накратко, прескачаме на пица-гейт. ли си нещо за пица-гейт? Не, аз не ги наскоро, наскоро дори побити ви са прокрадна нещо, но за колкото да замажат. Ако прочетете, да кажем, за Кю в Уикипед, видите колко са замазали. Милиони хора се събудиха, става... ставаше дума и за една друга абивиатура. Където отиваме всички, където отива един, отиваме всички. От съкрещението на английски Where we go one, we go all. Това бяха най-популярните хаштагове. Та може да откриеш видя на Джефри Апштайн от острова Малкия Свети Патрик. Той вече беше арестуван убит в затвора, обявен и признат за педофил. По същото време Айза Капи, един от много популярни холи... вече му памет холивудски актьор, участва в много филми. В тия супергероите с Брада кадръв, той изнесе доказателства. Нарече го спуска на мъртвец. Той започна да разобличава хора като Том Кенгс, много други холивудски знаменитости, Той е бил на парите на този остров на Апштайн. В същото време то, той е всеки ден. В момента е хваната така наречената му половинка Максуел. Тя в момента да. пее като че ще става страшно. Да видим. Но губа си мисълта докъде бях стигнал. Да, да до Джефри. Е как е свързано QAnon и Pizza Gate. Този остров Айза Капи преупрежаваше, аз го следях в реално време. Той каза, не ми се умира, ма ще ме убият. А той е холивудска знаменитост. Каза Том Хенкс, ти си педофил. почваха да излизат много доказателства за Том Хенкс. Този любим актьор на милиони. Том Хенкс и Бикъм Шика отида в Гърция. Той стана жител на, на Гърция. така. Но ето това а, е абсолютното доказателство, че всичко, което се говори. Сега това, всеки да... сам наистина трябва да си прецени да крие, но ви препоръчвам единствено да ги намерите в сайта на моя приятел Петъл Петър Симеонов. Уфо ufobg.com. Там има и пица, има и падението на кабал. Разбира се, че с едно 20% аз самия не съм съгласен, но над 70%, което е много информацията, може да я проверите веднага и е доста зловеща. Така че QAnon е движение, което иска и вярва, че Тръмп може да накаже тези педофили, които са главно демократическата партия, всички либерални и неолиберални политици, холивудски елит, като почваш от Леди Гага, Анджелина Джоли, която може да видите в интервю, която разказва съвсем открито, разбира се, пред скрита камера не е дипвек, че тия тотировки са и след сатанински ритуал, който е била принудена да участва, за да може да участва в тези филми. По същото време се случи yeah, и мито. Yeah, по yeah. време се случи мито, движението за насилието на жени. Царя на Холивуд, може да се каже, господин Силвърстен, беше вкаран официално затвор. И за изнасилване и така нататък. Най всичко това се преплетеше. Но в същото време ти виждаш Джефри Епштейн, който насилва. Намерете си ги сами тия неща. Сами аз спирах, колкото я съм отдаван в тази материя, на малки дози ви съветвам, защото мога да ви гръмнат бушоните. До един момент тези хора бяха на тези големи тълпи и стадиони. Тези хора подкрепяха Тръмп. Как сме с времето? Имаме ли? И с една вълшебна пръчка се направи штрак и виждаш, че този кабал, всичко отива към една пирамида. си, фейсбуци, Google акаунти, всичко е подчинено на този кабал. Аз си минали пъти го казах, представя си аз съм американски президент и Марк да ми изтрие на мен главнокомандващия да, е най могъща значи ти изтриваш а, Тръмп беше много активен. И в Туитър, и в Фейсбук. Включително в Инстаграм, мисля, че един от синовете му го поддържаше. Аз съм си писал синовете на Тръмп. И в един момент трият профилите на Тръмп. На президента, да. И Secret Service няма ми го докарат в багажник. И в един момент си казвам, чакай, чакай, не е точно така, както са юрва тълпата. Значи, където са юрна тълпата, интелигентите хора си казваме, не, тук има нещо. Нали, като божинката. Влизам, няма нищо, тук има нещо. И си казвам, чакай, бе, защо навива ръкавчето прекрасната му дъщеря, бе, нали, Тръмп едва ли не обеща, не едва ли не конкретно обеща, че след изборите забравяте за корона. Гледахте ли го това, ви обжава? Да, Гледа, да ги Спечели. Тръмп, защото изборите бяха откраднати. Тръмп спечели, но да, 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 бяха откраднати. Да, да, открадна. да, е Но преди, преди а, тази кражба изтриха всичко още лятото. Говоря ви за милиони профили, не стотици хиляди. Много групи, където споделяха информация още от ерата на Zeitgeist, още от 50-те години. А, информация всичко се навързваше. Имаше и идиотщини, няма как да не го спомена. И е така за една пъчка. И будни хора като вас не сте попаднали. Пица Гейт е паралелният скандал, който изтече по всички официални американски и световни медии. Това са имейлите на 60 хиляди имейла на Подеста, който е Сивия кардинал и при Бил Клинтън, и, и при Обама, и при Хилла Клинтън. Той официално няма политическа длъжност по деста. Той има брат, той е по-големия изрод. Но те са на такова уважение, са едно са а, сенатори най-малкото. Той е ту шеф на кампанията, ту, а, управител на Белия дом и така. А, как е свързано това с Пица Гейт? Свързано е с един пич, който се казва Елифантес има заигравка думата в името му, което се оказа, че той сам си я е сложил, който е изцяло се доказа, че е наследник на род Пицар. Най-яката пица в Вашингтон с пицария Pink Pong Comet. До нея има една друга без пица. Още 2007-а официално по Fox CNN изтекоха разследвания на ФБР за символиката на педофилите. Те са три триъгълника, има спирали. Извинявай, само са, извиняй, са да, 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 не, да те върна на миналата нова година на Тайм Така. Това е. си го видял. Така. А, този губернатора с жена му, с маски, а, танцуват на Тайм нали? Беше ограничено. Те маски имаше символа на някакъв профилски символ. Имаше и Точно значеше, така. Любов към момченца. И или хванахме към... сигнал беше. Да. Това, защо, така пак те, само го казаха по медиите. Аз не знам, Жана и това сигурно силно го знаеш. Не, значи на е Таймсквер... Пандемия, никой няма право да Вижте, всичко това, което... Да, да, да знам, знам Наско. А, Но всичко това, което казвам, уважаеми зрители, Жана и Наско, можете да изследвате само ключовите думи, които ви дадох, и филмите, които ви препоръчах, и сами да си преценявате и да си търсите. Защото няма да ни стигне една седмица неща, да. които съм събрал и мога да ви кажа. Аз съм си позволил да го направя в книги и пак с доста хумор да ви кажат истината според мен. Но се оказва, че тази истина е и според моите герои. А, не литературни, герои истински герои. Без да споменам имена. Пица Гейт е нещо истинско, което стана. На се мейла, в които се говори за орехов сос, за парче пица, което струва хиляди. А, Джон Подеста излезе и каза, че това са глупости теории, обаче Уикиликс казаха друго. И много хора платиха с живота си, говоря за най-близките сътрудници на Хилари, затова излезе пряко Рак Хилари. Много тези неща ще намерите на куб във филмите, които вече ви споделих. Падението на Кабал, Пица Гейт, има и глупости в тези филми, но оттам вие могат да търсите само от официални, само от CNN и от Fox. Както по CNN можем да видим, че не удари самолет Пентагона, но друга тема. Така че всичко беше изтрито с, с замах на Аско. така, штрак. Дори много аз бях по седмица в локдауни във Фейсбук, защото съм споделил нещо на QAnon. Този хаштаг изчезна. Наличен още в Инстаграм, но, но не можеш да го ползваш и да споделяш и така. И факт е, че Тръмп даде ядреното куфърче е на този дебил, на този наистина човек, който има старчески проблеми. Но ясно можеш да видиш... Тук нямаме да ти покажа, че има няколко байдановци. Да са поставили повече на един, охото му е сръснало, на другия mm -hmm. като пендарка, но. така а, съм го условен. Да това съм го условен. Конкретно. И гласа понякога е лек. Тръмп, да, леко. Тръмп даде. Ние до последно, като гледахме инаугурацията си, е, очаквахме генералите на Тръмп да скочат. Нищо от това не се случи. И поне за това се повтарям, че извода ми е, че. Кабала ли ти дава много пари и ти заплашва семейството? Но... А моят извод, че всичко се върти около тия пари. Uh -huh. Просто ние е... е този свят съществува, кореспондира, изобщо, циркулира. За петля. Да, в смисъл. <laughs> те не се крият на американските банкноти. Повечето от начинащите знаят за че на най-популярната банкнота имаш масонска пирамида, се виждат, тук, те не се крият, те са. Държава създадена от масони, но тези масони може да видиш цитатите им, които прав те казват: Това чудовище в Федералния резерв и тези банкери са по-опасни от коя да е армия. Всички от бащите на Американската конституция и нация, всеки един от тях се е изказал много сериозно. И, и това се пази в музей, ако ще е налично, но това се случва. Частите банкери по времето на Удрот Уилсън накараха така американския народ и след вече след век света, че нормално частни банкирят и печатат пари и ти ги дават на лихва. Добре, това да. е рака, това е проблема на тези пари, Жана. Така наречения комунизъм се опита да базира парите на нещо реално. Помните, не знам, малки сте, помните ли старите пари, какво пише на тях? Обезпечено М -м -м -м. с злато и всички активи на банката. Знам, помна, е. С образа на Тодор Живков. Тези пари се базираха на нещо, на злато сега на какво се възира на въздух на, да. на абсолютен въздух е, и заради така. това имаш ето само абсурда че щатите така наречените сега американски щати дължат от 17 трилиона нагоре при които не съществуват. На кой ги дължат Д... на Марс на Венера. Дай някаква по твой усет прогноза за това понеже в моите очи до сега последните две години много хора се събудиха и все повече се събуждат. къде отиваме. А... Времето за събуждане мина, сега си доспиваме. Е... Дали ще живеем в свят, в който това нещо ще придобие нулева стойност и изобщо няма да бъде необходимо? Първо да, не е необходимо това, жена. Трябва да има размено средство. Но тези пари нямат никаква стойност. От едната страна ние даваме младия си живот, като ходим на работа и произвеждаме, залагаме си къщата, залагаме си коли, земя, а те просто я е създават от въздуха. Значи, ти не си на мнение, че това, което го казват нали, този капитализъм, които който сме част от корпорация, като част от не, нали, този как се ще... казваше. Криптокрация, корпотокрация. Да, той, той Шваб има друг термин, но няма, че не става просто до 2030 ти не си на мнение, че това ще стане, което той го казва. Ами не, защото няма Да има пари, че всеки, че един вид всичко ще взимаш назаем и всеки ще е доволен. Не. Това се пуска за отклонение на вниманието. Вижте всичко това, което ви споделям, Uh, и може би няма тази страст, която мога да видите в Еленко преди 10 години, когато съм правил тия предания. Да, на едно по-друго ниво съм, защото общувам с хора, които дори общуват с въпросния шваб. Mm -hmm. То пък гледай какво е име. И много от нещата, които в момента ме вълнуват, не се прави интереса, не мога да ви ги споделя, защото все едно да говориш за групов секс пред деца нека да минеме това ниво да говорим на един език. Нали? За мен това не че ми е вече доскучало или това, но това трябваше да се случи, това, което си говорим, трябваше да се случи при 12 години, когато се опитвах с лицето си да го правя. Не, а не са разни тарикати у нас и по света да изкарат пари от тези неща. Не, да, аз също написах книги на една много достъпна цена, без тарикатуваци, за хората, които нямат време да се да почитат и ги провокирам те сами да го търсят. И когато ги знаеш вече тези неща, ти няма да им се хващаш на губ. Глуп... Си намериш начин. Как ще си изкараш сертификат, дали са се вакцинираш? Това ти си наистина си преценяваш. Но стигнах до едно ниво да ядоса много хора. Тези а, хора се впрегнаха да ми доказват колко не съм прав, научих много неща. Срещахме се по средата, но повечето от тях говоря от масонски лъжи нагоре. Значи, щом знаем за масонски лъжи, щом знаеш това за Шварц, което ти оказат? това е една конспиративна техника допускаш малко истина, за да скриеш много истина. Как ти се струважава това като похват? Пускаш малко истина и криеш цялата истина. абсолютно миродавна. Това е класика в жанра. Щом знаем за Спартам, готамат Ета, представете си какви неща не знаем за битовата химия, наречена храна. Ако трябва да ти отговоря конкретно въпроса, Наско няма да стане това нещо. Не просто защото го искам, защото имам и информация. В момента е време разделно и един по изкуствен начин се прави естествен подбор, еми, неинтелигентните глупи хора ще си заминат. Не го казвам аз, каза го един от откривателите ага. на ХИВ, по национална френска телевизия, го каза в прав текст. Сещайте се, няма да го говорим, за да не рискуваме канала. Люк Монтания какво казва? Точка по въпроса. Няма да го казвам. Така че, тези чучела, като Шваб, са сложени и това момиченце Грета са сложени за отклоняване на, на, на вниманието. Да, Като винаги е било съсложени. така. Винаги се прокарвали такъв тип. Ама метод, и миналите дизета... предания ви казах, че няма драма, мама. Това е част от играта. Това е една тежка штанга, който Индивидуално път всеки трябва да си, да си го избере този път и да си дигне да, тази щанга. Да. Няма драма, наистина не се права. Колкото повече драма се създава, толкова по-трудно се приемат и преодоляват нещата. Трябва с някакъв вид приемане с някакъв вид. То не е е. Ето, спокоя, и тримата е сме убедени дума. в силата на мисълта. Не е някаква езотерика нищо Това е напълно реална сила, силата на мисълта. Че това, което е тук, като визия представа, в това огледало наречено реално ще се случи. И затова даваме личен пример в момент. Обеден ли си в силата на мисълта? Не само. Те бе какво да питам, да ти водеше такова предаване. <сък> Не, знаеш ли, аз за да тръгна да вода такова предаване, колко време ми трябваше, може би повече от 6-7 години, да тествам това с самата себе си. Да се убедя в него и чак тогава да изляза на екран и да го споделя като Хората какво направиха? Да, запомни си мисълта. Хората какво направиха? Ето ви Пресен пример за кабала в България. 73% рекорден брой хора, които не е бават да гласуват в прав текст, ви казват, не ви искаме. Но в Българската конституция няма такъв закон, който да каже, нали, да го установим. Е, от тук 20 няколко процента, делкът си, ма ние не ви искаме, 70% ви го казваме, че не ви искаме. Нали? Но ето ти тук пак кабала как действа. Чрез медиите. Всички медии са част на собственост. Тя ги интересуват рекламодателите, защото тия хора си имат да си изплащат къщи, яхти и така нататък. Е, хареса ми, Иво малко сподели наскоро нещо. А, проблем с българските пътища не са тежките камиони. Яхтите са проблема. Да. Той и Иво сиромах пък са кефи на Обама. Име нещо ми падна в очите напоследък. Ами, от всеки Беше човек си избира. От, би би, от биографията нещо. И... Както е. От всеки човек си избирай и, да. го, и го ползвай като инструмент. Затова аз имам мъртви поети любимци, защото не мога да разочароват. Обожавам Джон Ленън. малко му се разсърдих тук и ни, защото излезе Get Back, филм за битва 6 часа от Питер Джаксън. Видях какъв лиглю и Шут, безспорно гениален и е, мой любимец, Обича го повече, но предпочитам и мои герои са мъртвите поети, няма как да ме разочароват повече. Какво да прекъснах? Нищо това вече. ще да кажа, че се заигравам с старо карди напоследък и съм усетил и много... Усетих, Я един киотски Усетих как може да теглиш по два начина. Ако, а, действително, един е начин... Те, нали, таро карти, това е някакво отклонение, което сигурно друг път ще говорим по-подробно, но усетих как а, по принцип логично, ако гледаш на таро картите и само с логиката оперираш, ти като изтеглиш различен символ, има дори такава доказана техника, че ако зададеш въпрос нали, на себе си, като видиш някакъв символ и го тълкуваш и ти правиш някаква смесица от мисли и ти се стимулира креативността. Нали? Това е единия принцип. Обаче, а, усетих, че има и друг начин по който да теглиш, когато си задаваш въпроси. Действително тогава теглиш с, с интуицията, ако стеш. И изтеглих поредица от карти с въпроса за какво е създаден и... Защото има патенти, безспорно, да. И какво ти се отговори. Първата карта обесения. се... Не, първата карта се падна Дявол. Втората карта се падна Страшния съд. После се паднаха, нали там едни пентакли и защото историята беше. А Бе те първите са достатъчни на Да, Бе, те беха пет карти, Сте, За записване да. при Мак. Наско, защото виждате под фирма, клипа. Между другото, да, да. вече съм си запресил. Но, часа. Но идеята Дори, беше, ще че ще има нещо, ще се филтрира, после ще се тегува по това, което е станало и след това постепенно ще се изгради нещо. Дори ново. библейски, то си е записано в този софтуер, наречен Библия. Ангел Михаил ще го фане. Този сатана, тази древна ламя, която мами цялата вселена, ще го затвори в една бездна. Трябва да се прави разлика между звяра, улица от трите частици. Това са различни герои. Да, в, да, в комикса. Да си говорим с теб, но след за... това ще бъде освободен, Наско. Та, кайка Гацо Бацов, той дявол от Бога да го. Ами да. Аз как много Час си говорим за езотерика Давай, някои някой то няма време вече. Ама то Шоткраднем... е ще дойде, да дойде Ще дойде, Краднем, ако няма, няма време. Да. И, за, <laughs> и, за, и за астрология, <laughs> и за другите. И за таро карти, и за също както ти засега, за сега. Да най-голямо удоволствие на нас. до ко... и... доколко ти беше полезно това, което споделих с вас и с зрителите? Знаеш ли... А, uh, беше то... ли ново за те? Доста от нещата бяха нови за мен. Предвид факта, че аз първо не гледам гледам да не гледам телевизия, знаеш защо няма да отговарям, и второ някакси а, не си бях а, задълбочила а, познанията да, точно в тази посока. Сега обаче, ако знаеш колко вратички ми отвори, през които искам така да, миня, да миня. Минявай! Минявай. Да мина и да буквално изям всичко с книгите. Го каза, да не се удряме на да. стените, да минаваме. Да. Ако чувствате, че не е вашето, не го правете на всяка цена, защото имам такъв афоризъм от депрограмиращите сентенции. Когато дълго време се бориш с чудовище, започваш да го виждаш в огледалото. Така че ще ви дойде в повече много тази информация. Аз се стрема да я поднасям с хумор, защото... Иначе но е много виж, тежко. Според мен, хората, които а, са готови да я приемат, за тях няма да е много. За тези, които не е просто да изчакат. Сигурно сигурност <laughs> има хора, които са сгубили много по-добре от мен пазела, но тук а, остава вече техния избор дали да правят неща, които да достигат. Със сигурност правят. Дали, въобще не си мисля, че съм върха в това има хора, които много по-добре сглабят и анализират, но това, което се стремя от години да бъда максимално полезен, защото когато го правя, който е доволен си купува книгите ми и така получавам благодарност. А мен пък ме издърпват едни други хора, много по-напред от мен, които ми доверяват други неща, които след 10 години ще ви ги кажа. Тук, тук сме, чакаме Не, може би няма да сме тук, сме в Зала 1 на НДК или е в Арен не знам къде е точно. То обаче, може да няма Зала 1 на НДК, няма, Така че нас да е спокойно, няма да станат тия глупости от Щом ти го дадат ти, ти го преизползват, виж фокуса, какви са фокусите на масово на иллюзионистите. Слага две яки секси мацки като Яна и Жана, минават, ти се отклоняваш. Или той ти прави така, ти гледаш тая ръка. Тая ръка тук той ти показва Давос да, и ти показва го. А с другата ти взима часовник. Взима <сък> <Да, сък> <сък> <точно сък> ти колелото. Така че е, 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 гледайте, гледайте, аз много обичам да си гледам любимите междузвездни войни, но като втори, трети план. Гледал съм и стотици пъти, но откриваш всеки един филм е така. Гледай втория план, третия план и ще се забавлявате много. Или любими, дори само това запомните от този подкаст, съм доволен. Гледайте любими филми, но ги гледайте отзад какво се случва съвсем нови неща ще научите и ще се изненадате какви неща не сте видяли със съзнанието си. Да, ще да. дойдеш ли да. да говорим за езотерика? С най-голямо е защото имам склян. и някои неща, имам, аз съм изподелил не, на нея, имам и видения, съм имал докато ходя. Бе, виждам, че те влече, ама сега не още не мога да разберем тъмната да ли е светлата страна. Ли? Искам, да видя, искам да видя какво ти е мнението. Аз само като Тревор ще го кажа. Случва ми се, Хора до магазина, примерно, и съзнанието ми е свободно. Аз знам, че ходя до магазина и изведнъж един вид едно ходя и в пустинята и всеки път е едно и също. И то е като едно, на два като... телевизора. На като... два телевизора. Не, на два телевизора сено едно ми гледа съзнанието и усещам по мен някаква синя куприна. някаква много силна еуфория и около мен са някакви дюни с пясък. И това е някакъв епизод, който продължава 10 секунди, спира. Аз нали, не губя съзнание, аз си хода, нормално си функционирам. И да уточня, не взимам медикаменти. Да, и без, без, нищо да, да взимам. И, и а, тая офория после остава с мен и, и, това ми се случва често. Макар, че напоследък нещо много имам работа. Ще да се други неща. случва, докато се научиш, защо ти се случва. И искам да се... Чакай, искам... Толкова ми е познато, че искам да се преместя там, защото ме зарежда много това място. И е старинно... Минал живот си бил някак... там. Не знам Той, е. е. аз докато бях казармата, исках да се премествам. Е, да, да, да. в е такива барбарони, обаче ми се налагаше да бъда в казармата. Да приеми, да искам за те неща да ти видя по че в момента много или малко положението ти в този аватар е да бъдеш точно тук и сега. Пък за онова ще му дойде времето, но от подсмихвам, защото имам много какво да ти кажа. Добре. Okay, Разбираме се за поредна тема, заедно с теб. <сък> <ти благодаря. сък> И аз ти благодаря. Далеч си ми. да се разцелуваме. <сък> <сък> Чао!